Куриера, добре. Ама тя ще яде кюфтет. Ето го, куриера дойде. Ето го, бе. Лена, той ми даде и замина. Заповядай. Това е куриера от Диди. От Диди. Какво ли е купила? Маси. Моля. Куриерата му се види. Снежанка. Николче! Изненада! Отвори! Има снежанка! Имаш. Аз също имам, само че... Мамо, това ти е от Брити подарък. От Диди, от Брити. Ще нямам аз корона и такава пелерина. Че няма от... Мамо, отворя ми! Кажи, какво ще кажеш на Диди, мамо? И на Бри? Бе, още... Звъни са още. Още това сега от тате подаръка, мамо. Мама, от тата, мама. Та? Може ли да ми купиш такава рокля и такава? Може ли? Източи! Отвори снежанката. Какво ще кажеш на Диди? Диди му си! А на тате? Тате го благодаря! За вещицата! Вещица! Чана, може ли да разгледам? Да, може и няма да отваряш. Само така, мамо, отвори снежанката! Моля!